Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, знаете, абонирате се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, понеже отдавна не съм ви казвал, ако имате някакви клипове за TikTok реакции, може да ми ги изпращате в Инстаграма. Единственото условие е да ги изпращате под формата на линкове, а не на свалени видеа. Тъй като ако са видеа, няма да мога да си ги добавя в профила и след това да ги гледам. Друго нещо, което искам да ви кажа и да започна да правя. Напишете ми долу в коментарите на какви други неща желаете да реагирам. Тъй като има адски много забавни шоута и простоти в интернет, на които може да се забавляваме и да коментираме заедно, дори не само с монстъра или някой друг. Тъй ще се радвам, ако ми напишете долу в коментарите какво желаете да гледате. А сега, преди да започнем, да благодарим на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX. Като ако използвате него и сте нов потребител, може да получите бонус до 100% при първоначален депозит, което е равно на 200 лева или евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Разбира се, вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да видим какво ще открием днес. Link Booking. Майко, винаги съм искал да се пробвам на такова нещо. Ужас. Веднага тича и залет маняк. Кае жена. Вечерам му кой каштон. Моля. С оголвам по дрифти. Някой е дрифтил. Кае жена. О, не. Да, но не е имал пасажери, само че... Една от причините, поради които ме е страх да пътувам много с рейс. Не знам рейса джията с какъв акъл е. Доста рейсове карат бързо и гледат възможно най-бързо да стигнат от точка А до точка Б. И немалко катастрофи през последните години станаха в България с рейсове. Exactly. Невероятни физики в Warzone 2. Lord have mercy. We must stay focused, brothers. We must stay focused. Да. Трябва да се разсейваме от такива неща. Като желирано дупенце направо имаше. Боже господи! Какво прави тази кокошка на... Нещо от сорта на 13-я етаж? Даже повече май. What? Така е, когато се преместиш от село в Люлин и няма как да оставиш кокошките и си ги вземеш с тебе. Ебавам се. Но мисля, че имало подобни случаи, не съм сигурен. Какво ще стане тука? Ще я спасяваш ли? Бъй маняк, тя излетя! Може ли да щупиш чаша? Как по-точно? Да видим, майко, събори всичко! Okay. Аха, с глас! Бъй маняк! Ушите ми! И на приятелката и ушите и заминаха! Еми, ако потренираш малко, може и да стане. Между другото, аз преди можех да правя така с гласа си, обаче по едно време го пренатоварих и в момента грача. Чакайте, ще се опитам да го направя. Добре, не знам дали се е чуло или не, надявам се да се е. Че ще изглежда много кринч, ако не се е чуло. Не, че ако се чул, няма да е кринч. Въпрос. Що е то? Сваля ти гащите, след това те изоставя. Какъв е отговор? Морска вълна. Редовно. Въпрос. Аз мисля, че друго си помисли тя. Майко, мила, квадратен човек! Добро утро. Добро утро! Те за такива глупости си мисля, постоянно приемам много да гледам надписи на някакви места. Едно от любимите ми надписи. На много магазини пише с кучетата до тук. И какво чакват някакъв сляп човек, отива и кучето му? Човек. Аз съм до тук. Оправи се. Виж там какво е ужасно. Не за такива глупости мисля. Това беше добро. Очите ти ще светят, ако си девствен. Добре, леко и светкат. Не мога. Умирам. Този е много девствен. Но сетих за едно друго нещо. Как набрежда да попиташ някой дали иска да правите секс? Мога да правим секс, ако искаш. Добре. Продължавай.
Това са пак е шега. Добър вид. Изобщо не е шега, ама се приема като шега, нали? Последно, шега ли е или не е? Еми не знам, зависи от отговора. Но сетих за леле, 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 леле. Чук мъжа ми да вика и дойдох да видя това. Толкова сладко! Вижте го! И аз имам подобно. Само че е худи. Какво се случи? Май, май, котката е похапвала за Коледа. Тунингована котка. Когато се родиш, първото нещо не може да ти помогне. Опа! Първи път! Втори път! Тъмън си викам, ще има и трети за щастие. За Бога това в кой мол е? Даже с дрегите. А, чакай, чакай. Това се бърше видя. What the fuck? Охраната къде е? Родрон. Поздрав за всички майки. Хило! Шоколадата. Майма. Майко. Майко. Салям алейкум. Няма нищо. Няма ми. А, то се разрева, защото му стана мокро. Добре, много сладичко и рибкола. Обаче има един въпрос. Слушам. Ако в мединките има мед, в кашкаволките кашкавол, в кладинките какво има? Знаех си! Кажи да. Ясно е. Винаги, когато сте в мола, дръжте жена си за ръка. За нея романтично, за вас икономично. Винаги, когато сте мала, да, дръжте жена си за ръка. За... Послушайте го! Приятелю, намерив се шугар даде! Ей, браво, браво! Имаш ли пари, бе? Не. А? Ко се смееш? Само ме лъжиш тука! На фирмата нищо нямаш на твое име, нали бе? Но ясно! Той дърво съм го яла вече! Еми, ще го ядеш приятелю, пак! Ето къс моя брат, един кичек ще направим сега в асансьора. Кичек асансьор! Кичек асансьор! Оле ме, майко! Някой трябва да го миксира това нещо. Може да се получи. Ако също Радев, рапитка. Работа, работа и пак работа намирам. Давай, така ли? В селата, където и да ода, знаем се с хората. Човек за вода рода. Много ясно. Добрюк се учи худик, смеркил, кафенце пик, отношенията с НАТО и Русия стоплик. Аха. 11 години ред хаоса внасям, а президента Радев дойде само вреди да нанася. Неждазник. Скъпи са народници, Гешкус бак, на лоста се превъртам, влизам в това трак, преди 5 лета, я пратих цецка трета глуха, от тогава боря се с герба, чистката разруха, три мандата, Дон Вит от банка беше премьер, на Доган и Шиши най-големия бе, на топ ще ви пратя всички до един. Действай, ден! Дома рано е за Хелуин. Его вон. Румен Радев. Ролс Ройса на българската политика. А ти тикво. Кой беше? Ходи си гледай магнолите във вас. Служай Берумбак. Казал си нали ти презум, че в огледалото виждаш. Ал бънди в костюм. Леле, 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 леле. Постарали са за определено. Трябва да чуя цялата песен. Тук е само първа част качена. Какво си ти? Калинка. Колко си годинка? А, така. Аз Калинка ли съм, като фамилията ми е Калинчев? 6,5. Аз кой съм? Жабата! Васко жабата! Васко жабата! Мама и тати много ми се карат, защото си да до късно. Ей, моите малко се карат. Тате малко вика, мама не. Те се карат заедно. А ти какво правиш? Нищо. А, това беше сладко. Това е твоето гадже ли? Да, моето гадже. Моля, какво? Как така имаш много гаджета? Тя, само тя трябва да ти е гадже. Не, има много. Спокойно, той само три гаджета. Андрей и аз. Само три! Чакай да заби. Лут. Вие жени ли? Да, жени сме. Тогава защо той има други гаджета? Само три. Искам да ти кажа, че аз съм лут и убивам хора, затова съм лут. Аз съм лут и убивам хора. И затова съм лут. Много добре. Не ме е
мене. Последни ау думи за хората, които ви гледат. Не я дразни. Някой път едни деца ме дразнат и Галан ги бие. И по-станахме приятели. Не сме приятели вече, защото тя ще му каже после на Галан, защото тя няма да поговоря, затова ще му каже после. Фу! Тук аз лагнах. Ама винаги интервютата с деца са много забавни. Давай, Букука. Чао, чао! Простри дрехите или храна? То май двете не го устройваха, не знам. Давай, отивай да простираш. Миличкият той. Изми туалетните, туалетната или найкове. Няма найкове за тебе. Рип. Чисти, чисти. Човека днес нямаше късмет, дано утре има. Пикъп лайнс. Нещо, отивам на ногти. Ама всичко точно ли? Да, защо да не е точно? Да бе, просто чух някакви хора да се говорят как на кралицата е станало нещо. Да говорят за тебе. Какво става? Добре, добре. Ето ми го и новия аутфит. Маратонките гес, дънките гес, тениската гес, лицето гъс. Ето ми го и новия аутфит. Много добре! Отличен 5.50! Най-важната част – гъс! Една причина, поради която да не спирате в Пловдив, както пловдивчаните. Ние сме с бургаска регистрация. Имате този фишче. Този е с русенска регистрация. Фишче. А този е с пловдивска. Няма фишче. Фишче няма. Да. Няма фишче. Няма. Между ето, другото, мога да потвърдя, че наистина е така. Тъй като брат ми не помня кога беше ходил в Пловдив. И от всички коли на улицата, само той имаше фишч. И то беше първото му фишче за, в кавички, неправилно паркиране. С фиш, София с фиш, Пловдив няма фиш. Няма. Една причина прожика да не идвате в Пловдив с кола. Най-добре. Аха, вижте го, той е най-смотаното момче в училище. Хей, моля да не ги слушай, според мен си много забавен. Мерси. Искаш ли до вечера да дойдеш у нас? Да. Та, както казвах... Ау! Боже господи, не вярвах, че това ще излезе от мен. Спокойно. Вау! Вече те чувствам толкова по-близък, след като ме обгази. Ау! С теб. Невероятно е, когато злият мъж срещне слажена. Ха-ха, вижте. Получи му се работата. Когато жена ми очаква да я последвам след скарване и да се сдобрим. Това беше толкова смут, майко, не мога да повярвам! Как се знаех, че ще включи FIFA? EA Sports. It's in the game. О, не! What? Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!